Здрасти! В първото видео на моя YouTube канал реших да ви науча как да рисувате лице. Реших да ви науча да рисувате лице поради простата причина, че това е едно от нещата, което наистина затруднява новите художници. А защо затруднява чак толкова много новите художници? Поради простата причина, че има адски много части за рисуване. Не че аз рисувам от много време, но смятам, че съм успял да докарам рисуването на лице до поносимото. Стига съм ви бавил повече, нека да преминем към самото рисуване. А за да нарисувате лице ще ви трябва като за начало някакъв лист, в моя случай скетчбук, молив, нормална гума и хлебна гума. И като цяло нищо специално. Героя, който избрах за туториала е Сукуна, поради простата причина, че напоследък съм на вълна Jujutsu Kaisen и искам да го нарисувам. Като за начало започваме с един кръг. Да, знам, че ви е омръзнало да чувате, че се започва с кръг, но определено доста по-лесно с кръг, отколкото просто да започнем да драскаме върху листа и примерно окото да е на място на челото, носа да е на място на ухото и накрая да се получи една мишеница. Кръга е точно за това, да показва откъде започваме. След това спускаме една линия през средата на кръга, това ще раздели лявата от дясната част. След това добавяме брадичката, който ще бъде нашият ориентир къде свършва лицето. И правим противоположно на другата линия още една през средата, която ще обозначава къде започват очите. И сега е въпроса как да нарисуваме челюстта правилно. Много просто. Просто рисуваме един триъгълник под кръгът. Вече като имаме изградена и опростена версия на лицето, можем да започнем с граденето на героя. Като за начало минаваме с хлебната гума, за да може линиите да бледнеят и да не пречат на самото рисуване. И от тук започваме с брадичката. След това дърпаме една дълга линия до края на триъгълника. След като стигнем до края на триъгълника, правим още една линия, обаче нагоре. Правим същото и от другата страна, като се стараем двете страни на лицето да са максимално най-еднакви. Идва ред на очите, които за да определим колко са големи, рисуваме една вертикална черта точно под другата такава. Понеже едното око е леко присвито, рисуваме още една чертичка, която ще определя само неговата големина. След като вертикалният размер на очите беше измерен, сега трябва да направим същото и с хоризонталния, което става като добавим две чертички от двете страни на линията, които ще определят колко е разстоянието между очите. Горе това разстояние трябва да е колкото едно око. Добавяме две чертички в двата края на лицето и ето вече имаме точно определено къде ще бъдат поставени очите. Има и друг вариант, който аз също не ползвам, но съм пробвал и работи, който е да нарисуваме два кръга, които ще определят къде са поставени очите. Аз, както казах, не предпочитам този вариант, но ако на вас ви е доста по-удобен, смятам, че може да го използвате. Също върши работа. Следващата стъпка е косата. Как да определим колко да е голяма косата, така че да не изглежда, че все едно е вдубната в главата. Като направим линии, които горе-долу определят къде ще се намира косата. След като начертахме всичко и знаем кое къде ще е, започва трудната част, а именно самото рисуване. Започваме с очите, за които няма някакъв специален начин, по който ги рисувам, а просто гледам и рисувам. Определено това е трудно, но за достатъчно време, търпение и упражнения това ще се подобрява с всеки ден и накрая ще стане доста добре. Но като начало аз винаги започвам с горната част на окото и след това добавям долната част на окото. За мен така е по-лесно, но вие с време ще разберете за вас кое е по-добре. Тук добавяме и клепача и после добавяме самото око, което в случая не е много трудно, просто го рисуваме и го запълваме. Гледайте, когато рисувате око, което гледа напред, да бъде малко по-във вътрешният край.
И във вежите няма нещо специално, честно казано това са просто две линии. Единствено специфично е просто двата края на вежите да бъдат малко по-издадени от двата края на окото. Добавяме линиите, които водят към носа, които трябва да са точно под края на веждата. Понеже Сукуна има повече от един чифт очи, добавяме другите в двата края на лицето точно под другите очи. За носа няма нещо специално, просто както казах, под края на веждата добавяме линиите. А за ноздрите прибавяме две прегънати чертички. Идва ред и на устата. При устата съм забелязал, че много хора просто я рисуват където им падне, а тя има точно определено място. Аз да определите това място, трябва да има малко разстояние под носа и малко разстояние между бърдичката и долната устна. При зъбите също няма нещо сложно, просто пускаме от двата края на зъбите две линии, които играят на зигзаг, но през средата просто пропускаме. При носа, за да има малко повече детайл, прибавяме сянка. Прибавяме ушите, за които нямам намерение да говоря сега, защото смятам да направя отделно видео. Трябва да му сложим и врат, който е доста простичък за рисуване. Просто пускаме две вертикални линии от двата края на челюстта. В случая на героя има малки детайли, които трябва да се прибавят, които просто се рисуват. Там няма някаква специална техника, сядате и ги рисувате. Тук виждаме, че не съм определил много добре къде ще бъде линията на косата, затова я променяме в движение. Това е нормално, напълно е възможно да се обърка. А сега, за да нарисуваме косата, минаваме с хледната гума върху линиите, които ни бяха за ориентир, за да може те да бледнеят и да не ни пречат по време на рисуването. И за да нарисуваме косата, следваме стриктно тези линии, които прибавихме малко по-рано. И за да може да изглежда по-естествено, в самата коса също добавяме линии. Тук добавяме последни детайли. И изчистваме всички ориентиращи линии, за да може героя да изглежда максимално най-чист. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала. Аз бях Силсарт и ще се видим в следващия път.